Здравейте отново, добре дошли обратно в канала. Докато всички се паникьосват в момента, това може да е една от най-добрите възможности от 2002 насам. Но само ако разбирате какво се случва, защото повечето хора в момента не инвестират, а залагат. Виждам го постоянно. Преди няколко дни един приятел ме попита какво става с пазара. Бях му казал, че очаквам спад до лятото. Когато го попитах в какво инвестира и чух имената на фирмите, помолих да ми обясни защо ги е избрал. Оказа се, че единствената причина да инвестира в тях е, цитирам, цената падна и се надявам да се вдигне отново. Пълна липса на анализ. Това не е инвестиране, това е хазарт. И когато пазарът тръгне надолу, такива решения водят директно до паника. Нека се върнем малко назад. През 2022 пазарът се срина с един от най-бързите темпове, които сме виждали. Много хора излязаха и заключиха загубите си. Всички смятаха, че това е апокалиптичният момент, в който този път е различно. Навлязоха обратно, когато ударихме дъното и изпуснаха трите страхотни години, когато имахме невероятен растеж. След това. 3 много силни години. Днес ситуацията е различна, но и същата. Пазарът не пада толкова бързо, дори е сравнително плавно, но фактът остава същия. Фирмите имат добри 3-месечни отчети, а хората са обсебени от паника. Вижте индекса на страх и алчност. Fear and Greed Index. В момента сме в екстремен страх. Абсолютно всеки път, когато това се е случило, сме получавали най-добрите възможности. Голямата възвръщаемост се крие в сривовете на пазара. Големите печалби не идват, когато всичко върви нагоре, идват, когато никой не иска да купува. И тук идва нещо много важно. Не всички възможности, които пазарът дава, са еднакво добри. Това, че нещо е паднало, не означава автоматично, че е добра инвестиция. Пример за това е Nvidia. Страхотна, дори невероятна фирма. Но въпреки това, способността ѝ да расте експлозивно вече намалява. И то не е с малко. Сравнете я с AMD. И двете фирми имат много силен растеж, но едната е по-силна от другата. И това може да се види, ако си направите труда да анализирате. Ако искате да видите моят анализ, може да погледнете предходното ми видео, мисля, че беше преди 2 видеа. В момента и Nvidia и AMD паднаха от върховете, до които бяха достигнали. Пример за по-лоша ситуация е, когато инвестира в NVTA, след като цената падна. Видях, че има сравнително лесно решение да обърнат кораба, но в крайна сметка менеджментът реши да действа от позиция на гордост и позволи фирмата да фалира. С други думи, цената падна и не се възстанови, а отиде до нула. Естествено, не всички ситуации са като NVTA, някои са като Nvidia и AMD, двете фирми са страхотни, ще имат растеж в бъдеще, но едната е по-добра от другата. Ако изпуснете този срив на пазара и влезете чак след като вече сме тръгнали нагоре, това може да е още един период от няколко години растеж. Това ли предпочитате? Статистически е почти гарантирано да сте на плюс, ако сте на пазара поне 7 години. Много добри инвеститори са били на загуба първите 1-2 години. Не всички, естествено. Средната продължителност на меч пазар, т.е. когато пазара спада или се срива, е около 11 до 16 месеца. Средната продължителност на един bull market, бич пазар или когато пазарът върви нагоре, е около 4 до 5 години. Естествено, това са осреднени данни, а не абсолютни стойности, но това трябва да ви показва, че ако сте достатъчно дълго на пазара, шансът да сте на плюс се увеличава. Всичко това важи, ако сте дългосрочни инвеститори. Ако се опитвате да търгувате активно, т.е. да сте трейдери, най-вероятно ще се опарите. Статистиката показва, че само между 1 и 10% от трейдерите са успешни, т.е. са на печалба.
Ако пазарът ви се струва прекалено страшен и не искате да рискувате да сте на загуба 2 години, винаги може да държите парите си в банка. Ще дам пример. Дори с щедрите лихвени проценти, които можем да получим между 0,1 и 1% на годишна база, за период от 10 години, ако сте сложили 10 000 лева през 2016, след банковите такси от порядъка на 50-100 лева на година, които изяждат лихвата, е напълно възможно да имате около 9400 лева. Ако добавим инфлацията, която намалява покупателната ви способност, това реално се равнява на около минус 45% загуба. От друга страна, ако сте били на пазара 10 години, със средна възвръщаемост около 12,8%, примерно, ще сте на печалба от около 230 до 250%, включително и дивидендите. Това показва статистиката. Естествено, може да се наложи да изтеглите пари, когато пазарът е надолу, което ще намали възвръщаемостта, но ако можете да издържите и дадете време на портфолиото си да се възстанови, ще сте на печалба. Един от начините да издържите такава ситуация, ако имате фонд за спешни случаи. Говорили сме за това. Та какво предпочитате? Рискът на пазара с потенциална печалба от над 200% за 10 години или гарантираната загуба от 45% на парите, за които сте работили? Мисля, че е очевидно към кое клоня аз. В следващото видео, една от темите, на които ще обърнем внимание, е последният тримесечен отчет на една от фирмите, които харесвам. Ако сте съгласни с мен, моля, оставете един лайк. Ако не сте съгласни, би желал да чуя защо. Има много хубава секция за коментари точно под това видео. Надявам се това видео да ви е било полезно. Напомням, че не съм лицензиран финансов съветник. Не карам никого да инвестира. Споделям мнението си за това, което виждам на пазара дългосрочно. С надеждата това да ви помогне, ако е възможно. Ако все още нямате брокер и се чудите откъде да започнете, една платформа, която аз лично харесвам, е eToro. Харесваме, защото предлагат много безплатни учебни материали, които помагат на начинаещите да се ориентират по-лесно. Разполагат и с тестови акаунт с виртуални пари, чрез които може да придобиете представа как работи пазарът, без да рискувате реалните си средства. Това е особено полезно за хора, които те първо започват. Поддръжката им отговаря бързо и до момента много хора са останали доволни от това. Регистрацията е напълно безплатна и ако решите да се включите чрез линка в описанието, аз ще подкрепи канала, без да ви струва нищо допълнително. Благодаря на всеки, който го направи. И не забравяйте, че инвестирането на фондовите пазари крие своите рискове, може да загубите базовия си капитал. Предишното представяне не е гаранция за бъдещото представяне. Ако видеото ви е харесало, моля подкрепете ме с един лайк. Ако имате обратна връзка, оставете коментар. А какво ще направя аз ли? Аз ще работя за следващото видео. До скоро!